кой говориш сега? С Стинко. С кой говориш? Стинко. Ами преди малко с кой говори? Спати може обрата, че може че много вадила си и после чута. Да. Вадила си, аз си спатих ги. Какво си Спатих му изпратил? ганите и докари мавиките. Ето, че съм голема. Аз спатих ги на компютър съм. На компютъра си му ги изпратил? Да, на Конго. На иконка си му ги изпратил на компютъра? Да. На снимките са. И какво друго? На снимките са. Добре, и? И имам две ожертвени. Да, имам го. Ало. Имам две ожертвени. Нещо ме прекъсва връзката. Не, само да. Не, само малко. И има две ожертвени 10. Само са две. Мама буде на 10. Само са. Добре, ма бати Васи май му се спи вече. Не, Боже, спира. Той стана сам. Той е на чиста. Кой на училище? Бати Васи на чиста. Ми с Чичи няма ли да говориш? С кака си са? Окей, Васи ти Бати Васи с Стинка с кака си. Добре. Ти ще прикараш? Само остана сам. Като станеш от сън. Да. И сега... Тачо, како си су? Кога си су? Аз патувам на бати Васи това. Гените и мамиките. Да, намки снимай. Те са спати. Не, аз спатих ги на снимка на вида. Мама спати. Изпратил си тебе си на Не, снимка. мама спатила. А, добре. И има две лъжата На на скайпа ли? На скайпа ли ги изпрати? Само с две. Мамо пътят на две само. Те са две. Я покажи телефончетата, откъдето им говориш. Какво? Я покажи телефончето, с което говориш. С това ли? Не, бе, с това в момента, с което говориш. С това ли? Да. Добре. Айде ще прекъсне връзката. Намо. Намо, да е зонало. И има две лъжата на две лаконко. Те са две. Добре, тате. Айде кажи им чао, че те лягат вече. Чао. Окей, утре остана сон и бати. Окей, остана сон. Окей, чао.